За това интервю с Габриела Георгиева ще го коментираме в хода на сесията, но нека първо видим скоростната дисциплина 50 свободен стил за мъже, където е Бенджамин Праут в четвърти коридор. Може би тук Бенджамин Праут ще опита да бутне рекорда на шампионата, който го държи Владимир Морозов от Русия. Да, от 2017, 2-3, точка 31. 9.64 на първите 25 метра. Какъв старт на Бенджамин Праут. Той влезе с най-доброто време 20.66. Уау, тук пипа линията, дори ще подобри този рекорд. Праут 20.18, само втори. Мараду също взима сребърен медал. На 200-ни от световният рекорд на Кейлъб Дресън. На 200-ни от рекорда от 2020 на великият американец Кейлъб Дресън. В този олимпийски цикъл Праут е несломим на 50 крол, независимо дали говорим за голям или малък басейн. Европейско злато за първи път в малък басейн за Бенджамин Праут. Мускулестият британец отново взриви водата с своето постижение. 20.18 с старт на първите 25 метра от 9 секунди и 64 стотни. Мараду също не му отстъпи. 9.82 на първите 25. Двамата бяха най-бързи с слизане под 10 секунди на първата дължина. Но в последствие Праут задържа тази много сериозна скорост. А Мараду затвори плуването си с време в рамките на 10 секунди и 90 стотни. А Праут се върна за 10.5. Останалите по-назад, Сабо Мирес и Дзадзери Бърас, Грусе и Буков. Не успях да ви разкажа за тези състезатели, уважаеми приятели на плуването, но според мен по-важно бе да чуем Габриела Георгиева, да изкоментираме нейния финал. Тя не бе доволна от това, което се случи. Каза, трябва да се радвам, че изплувах първия си финал в кариерата, но в крайна сметка не разочаровам от резултата. Прави отговори. Чувствам се добре през тази седмица. Мисля, че направих най-доброто от себе си в басейна. Благодаря на своя треньор за това. Радвам се за този резултат. Европейски рекорд и рекорд на шампионатите за Бен Праут на 50 крол. На 200-ни си от световния рекорд на Дресъл. Близо си до световния рекорд. Как се чувстваш от този факт? Ще дойда следващия път и ще опитам пак. Бъдете сигурни. Ще опитам да сваля този рекорд. Всички са насочили поглед към 24-та, където има олимпийски игри и световно първенство. Няма как да не си концентриран и фокусиран върху олимпийска титла. Защо не? Естествено работим за това. Ще опитам да го направя. Знаете, на олимпийски игри се плуват 50-те крол само. Останалите пресетачки не се плуват. Бенджамин Праут, новия европейски рекордьор и рекорд на европейските шампионати, след като бутна постижението на Влад Морозов от 2017-та.